Ванка, тръгвай. Видеоклип ли му правите? Не от кълта. Ванко, вървиш и в кълта. Като конче. Да се връщат, защото яденето им го сложи. Да, бе, ти си. Айде, връщайте се, че ще едете. Ще пикая Ванко е сега. Да не пикая бушката. Айде, връщайте се, връщайте. Стой, не ще да върви с тия. Да се изпика един път, Ванко. Ми той ще се спре някъде и ще се изпика. Айде, бе, Рен. Защо ли пикаеш? Айде вкъщи тогава. Вкъщи, хайде. Сега не иска. Хайде, Рен. Бързо. Хайде, бе, Лигля. Айде, дръпни го по-сериозно. Моли се, тук и направи една снимка. Снимка им направи. Ванко, стой тук да възснимат. Ей тук застанете, Любчо и кучето да